Здравейте хора, аз съм Ивката БГ и добре дошли отново в канала ми. От доста време не съм качвал, знам, 2-3 години може би, но просто не ми се снимаше, има доста по-важни неща, като съм ученик все още. И да, просто бях си решил да спра да снимам без да казвам нищо, без така. Но наскоро бях на почивка и ми се доснима и си казах просто ще си завърна канала, направих си логото. Някой от малкото ми абонати до момента може са видяли логото, но не знам. Но да, това ни е новото лого, лъвът. Не знам защо, просто от Stumble Guys, любимия ми скин там е лъв. И оттам си казах, нека направим, нека логото ми да бъде на лъв. Беше съвсем различно, но това се получи и да. Днеска играем Roblox Tycoon. Беше нещо като... не знам, нещо като компютър Tycoon. Но не съм сигурен, нещо такова беше. И в това видео ще ви кажа какво може да очаквате от мене за в бъдеще. И да, какво евентуално мисля как да снимам и така да бъде. Така че нека да започвам да не ви бавя, докато ние тук разцъкаме. Ако искате втора част на този тайкън или някакви тайкъни в Roblox, не забравяйте да щупите лайк бутона и естествено да се абонирате, защото се завръщам с пълна сила. Така. Значи, сега ви казвам, директно започвам с това. От мене компютърни игри не очаквайте, защото аз имам един лаптоп, който съм снимам на Fortnite, имам 2 видеа. Видяхте какво... Сигурно сте видяли видеята ми отпреди там колко години, какъв е резултата като играя на лаптоп и снимам. Въпреки че на лаптопа просто и да, не знам кога евентуално ще може да има компютър, но ако това е скоро, евентуално може и да очаквате, но за сега в този етап не очаквайте никакви видеа под формата на примерно Fortnite и такива игри за компютър. Fortnite може да очаквате да играе на телефон, само че не знам дали ще има видеа, понеже аз Fortnite сега имам я на телефона, но не я играя толкова много. И ако ще снимам на Fortnite, ще е от телефона. И тия толкова съм говорил за Fortnite, просто да не очаквате от мене видеа на компютърни игри. Ако са някакви, които може да се изтеглят на телефон, хубаво може да ги пробваме. Сега, може от мен да очаквате, първото нещо, което искам да кажа е old school игри. Тоест, игри, които са от доста време в момента са изчерпали, но наскоро примерно играх Грани и доста ми хареса. Играх тройката, знам, че не съм играл на видео. Аз мисля, че не съм я играл и на видео двойката, не съм сигурен. Но от мен очаквате такива видеа, мисля ги мина всички там на Грани, Слендрина и там всичките останали. От мен може да очаквате също така. Има една игра, мисля, че се казваше Ice Cream. Точно така, Ice Cream беше. Може да я очаквате от мен също. И... очаквате естествено още видеа на Roblox и Brawl Stars. И мисля да направя някаква поредица, в която пробвам просто някакви рандъм игри. Просто влизам в Google Play, защото не съм най-фон, влизам в Google Play и тегля някакви рандъм игри. Просто е така, които ми изглеждат симпатични по картинката. Валя някакви игри, тегля някакви рандъм игри и след това ги пробваме на видео и ги оценявам.
Какво още можете да очаквате от мене? Може да очаквате Brawl Stars, че играта според мен умира и е умряла, но може да я играем, защо не я играме. И също така, най-важното от мене, което може да има доста видеа, ама очаквате FIFA Mobile или FC Mobile, извинявам се. Понеже наскоро доста я разцъквам, аз и преди като снимах я имам, просто си казах, няма да снимам на тая игра, защото аз пак обалинзи няма да правя. И да, но може да очаквате и да направим някакви пак опенинг, защото не събираме джелове. Защото пари, каза FC Points там за по-хубави пакети, няма как да давам и... Да. Значи за сега от мен можете да очаквате Granny, Ice Cream, old school игрите. И може очаквате нещо като Roblox, Brawl Stars, ще играме Fortnite, не знам дали ще снимам на телефона, може да направим някое видео. Да видите все пак какво е Fortnite от телефон. Също така ще се пробвам да има всяка седмица по видео. Не знам дали ще успея, защото след месец май, някъде месец пара, почвам училище и не знам дали ще успея, но ще се пробвам всяка седмица да има по видео, поне едно. Сега за 2 вече не знам дали ще успея. Не вярвам, защото не мога да снимам всеки ден. Но ще се пробвам. Единственото, което ви обещавам е, че ще има видеа. Тази година ще има видеа до края на годината. Надявам се, докато навърша 18 години, да съм стигнал поне 1000 абоната. Надявам се, защото съм такъв човек, който иска да снима и се надявам да стигна 1000 абоната, докато навърша 18. Няма и казвам на колко години съм в момента, защото това не е важно. Но му очаквате и Stumble Guys. Също така, то на телефона много игри не могат да се играят, но ще пробваме някакви там. Му пробваме фейн игрички и изтеглил съм една игра, Granny 5, Time to Wake Up, която я видях от един ютубър. И просто си казах, що да не я пробвам. Изтеглил съм я, не съм я пробвал все още, може би следващото видео ще е на нея, ще видим. И мисля да се пробвам да минавам всичките гранита, да ги почна от нормала, защото нали вече знам как се играят, и да ги минавам до екстрим. Сега дали ще успеем да ги минем на екстрим, не знам, но ще видим. И да, хора, сигурно мисля, че беше това. Не е от най-дългите видеа това, но все пак искам да ви кажа просто какво да очаквате, понеже нали аз съм малък ютубър все още, надявам се бъде ще стане някакъв по-голям. И да, евентуално това ще бъде, аз се сещам нещо, което да ви кажа и то няма... И само Robux се искат, бе, и то няма какво толкова повече да ви кажа, защото аз нали ще имам на телефон. Единственото, което може да пробвам да снимам на лаптопа е Minecraft поредица. Между Minecraft на телефона много не ми се снима и искам да пробвам Minecraft поредица на компютъра, лаптопа. Така че единственото, което му очаквате на лаптопа е Minecraft. И да, това е. Може да им предлагате в коментарите какви игри да играя за телефон. И то не беше това, хора. И то... мисля, че е това. Надявам се това така обобщително видео да ви хареса. Ако е така, може да се абонирате, да струшите лайк бутона, да напишете някой коментар, че какво искате да игра в бъдеще. И да, аз бях Ивката БГ. Чао, чао. И ще се чуем следващата седмица евентуално. Довиждане.